Това съобщение стига до теб с причина. Възможно е да преминаваш през период, в който си задаваш много въпроси. Очакваш отговор, промяна или доказателство, че усилията ти ще бъдат възнаградени. Енергиите показват, че нещо важно вече се подготвя за теб. Дори да не виждаш резултати още, нещата се движат в твоя полза. Виждам ситуация, която е била блокирана от дълго време, започва да се раздвижва. Човек, който се е отдалечил, може да се върне с различно отношение. Възможност, която си смятал, за изгубена, може да се появи отново точно когато най-малко очакваш. Виждам също подобрение, свързано с пари или личен проект. Добра новина може да ти донесе повече спокойствие и стабилност. Числото 27 се откроява силно в това четене. Когато го видиш, приеми го като напомняне да запазиш вярата си. Това, което искаш, не е игнорирано. Понякога Вселената работи в тишина, преди да разкрие най-красивите си изненади. Ако приемаш тази положителна енергия, напиши: получавам това, което ми е предназначено. За персонализирано четене и да разбереш какво картите разкриват за твоето бъдеще, пиши ми лично. Период на положителна промяна е поблизо, отколкото си мислиш.